Здравейте, аз съм Калин Спасов и това ще бъде втори епизод на темата 5 неща, които може би не знаете или знаете за Майнкрафт. Така. Първото нещо е това, че принципно, когато сложите така често, не може да сложите релса върху него. Но когато има, крафтинг тейбъла, когато има отгоре едно блокче и цъкнете върху блокчето, както видите, релсата се поставя. Това също важи и за печката. Като цъкна върху печката или върху стончера, не става, но ако цъкна върху горното блокче, става. Така, това беше първото нещо. Второто нещо е, че както знаете, снежните човеци, когато се движат след себе си, оставят сняг. Да, оставят. Но това е различно, ако сложим тук снежен човек и факлите, както видяхте, не може върху факлата да сложи сняг. Снега не се получава. Вижте. Ето. Той ще върху факлата, но няма сняг. И след това снега почва постепенно да се развива. Третото нещо е, че факлата, когато падне сенд върху нея, той се чупва и го получавате като блок. Ето вижте. В момента факлата го троши. Да. Може да се стоя, но пак се чупи. Ето, свърши. Четвъртото нещо е с Soul Sand. Свързано. Чакай само. Да се наспал. Така. Soul Sand, както знаете, не забавя. Забавяне е така. Но това е когато има дърт под него. Забавяне, да, личи си как не забавя. От това има разлика от това. Но когато под него има айс, тези така съм направил, за да видите леда. Айса. Вижте. Това ви забързва малко повече. Хоп, така малко по-бавно. Това е по-бързо. Да. Така, следващото нещо е, че когато сте на survival, когато имате предмет и го хвърлите по кактуса, само наблюдавайте. Ето само сега да го хвърля и вижте, изчезна, няма го. И да отиде, не го получавам отново. Ето отново. Хоп, хвърлям го и той изчезва. Не знам какво го прави, изяжда ли го. Ама, да. И това бяха 5 неща. Надявам се този епизод да ви е харесал и до